18-то издание на Международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува. Заповядайте на 6, 7 и 8 октомври, село Микрево, община Струмяни. Събитието се провежда под патронажа на Министерство на културата и председателят на Организационния комитет господин Емил Илиев. За 18-ти пореден път фестивалната сцена се превръща в жарава от багри и ритми и събира фолклорното и културно богатство на Балканите и цяла Европа. Гост-изпълнители от България, Сърбия, Гърция, Турция, Молдова, Унгария, Хърватска. За повече информация посетете нашият сайт www.strumiani.org. Международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува. 6, 7 и 8 октомври, село Микрево, община Струмяни. С медийната подкрепа на Фенфолк ТВ.